същите критерии, които ФИБА следва и които бихме искали ние също да следваме, а и ние ги следваме, вече от може би 2-3 години. И по някакъв начин тези критерии остават неразбрани от треньори и състезатели. Поради тази причина искаме да установим тази комуникация между нас и вас и да бъдем просто на една и съща страница. Поради тази причина ще започнем с тези критерии основните. Първо искам да не гледаме съди и треньори като личности, а всичките снимки вътре се използват само с обучителна цел и да бъдат използвани за нещо друго. Така че за нас това, което е най-вие, също да се запознаете с това, което даваме съдийския състав през началото на сезона, по време на сезона и следиме те да го спазват. Като наблягаме на всичките критерии, наблягаме на протоколите, наблягаме на начина на работа с тях, и се опитваме по някакъв начин да почнем да комуникираме. Първото, което трябва да кажем, е, че няма промяна в правилата и в изискванията, така че ще следват всичките неща, които бяха от миналата година, а ние ще се опитаме да направим нещо. Съдийската комисия и федерацията след управителния съвет имаме решение просто да наблегне акцията между треньорите и състезател. Нашия ангажимент, разбира се, тук е да издечеме най-доброто от първенствата. Като казвам нашия, тук разбирам треньори, състезатели и съдии, които ги възприемаме като едно цяло. Критериите, които искам не повече от 40 минути ще ви отнема, не знам точно колко дали лекцията, но това да преминем. Да? Да преминем през неправилни стъпките, положение на стръба, блокираме вратите с слон срещу пъл, безпосменски нарушения, крачки, стимулация и накрая наистина ще наблегнем на тази връзка, която казах и в начало. Но да не губим време, нека да започнем, а накрая да остане време, ако искате, за въпрос. Ограничава свободата на придвижването, наблягаме особено на него, защото това се изисква и това се набляга и в ФИБА. И особено при подрастващи, а и при по-големите, когато вече към края на срещата, второто повече, изморени, доста често се използват именно тези приеми, които ние сме по всякакъв начин да ги спрем. Така че това нещо започна локализира като проблем в мъжкия баскет. И изглежда, че едно от последните модни течения, които са именно този клампинг, захващане с предмишницата на ръката и с лаката. И от тук вече съдиите трябва да определят кой пръв е предизвикал този контакт. В много от случаите съдиите, тъй като или не забелязват, или не го виждат в първоначалния момент, това ще се върнем и какво ги учиме, за да могат да забелязват този контакт, обикновено свирят реакцията, а не акцията на състезателя, който прави този клам по време на срещата. Аз мисля, че всички знаят, какво е ето един пример. Един пример, в който се вижда какво се трънки. Вижда ли се видеото? Не се вижда. Сега вижда ли се? Сега се вижда, да. С изпутванията на нападащия създател, просто трябва да се види кой пръв прави акцията, за да не се свири това реакцията. Тук се вижда именно това изпутване.
което трябва да бъде отсъдено веднага. Да преминем към следващия един, който е по-интересен и реално погледнато имаме доста проблеми с него. Стрелбата от тройката. Критериите, независимо дали от тройката или от двойката, са по един и същи начин. Това, което ние учиме съдиите и което изискаме от тях, е при положението стрелба или пък всякакви действия, свързани с стрелба, съдията, който е отговорен за стрелбата, да следва този така наречен чек-лист и всички тези точки да бъде преминати през тях. Тоест, първо той трябва да види нулевата позиция, дали е от зад линията за три точки или е в зоната за двете точки. След това дали имаме горе контакт с ръката. Но тук веднага искам да отворя скобата, защото в миналия сезон имахме някои проблеми от тая гледна точка, защо съдиите не свидят контакта, който е в попръстите, верно? Или в другия случай, защо го свидят. От този сезон, вече и вие ще бъдете предупредени и ще го знаете, ръката, когато се удари от китката надолу, тогава задължително се свири нарушение. Но когато имаме леко докосване, топката вече е изстреляна, напуснала ръката, и имаме леко докосване в пръстите или в частта на дланта, където е горе, този контакт се игнорира. Приема се, че този контакт е повече причинен от нападателя, отколкото от защитника. Значи пак повтарям, да се стане по-ясно. Когато контакта с ръката е от китката надолу, тогава се отсъжда нарушение. Когато имаме и така наречения хай-фай, топката е напуснала ръката, едно от задължителното условие, топката да е напуснала ръката на стрелещия състезател и докоснат леко на вътрешната част, тогава този контакт се игнорира и не се отсъжда нарушение. Следващото, което трябва да проследи съдията, е дали в контакт има в контакт в тялото. Т.е. това е ясно. Вече кой го причинява контакта, дали защитник или нападател. Едната от основните цели на съдията е да провери кой напуска своя цилиндър. Дали стрелящия състезател по някакъв начин, това е вече в четвърта точка, или пък защитника, който вече навлиза в цилиндъра на нападател. И именно поради тази причина всичко това започна именно с тези контакта при приземяването, защото се получават много лоши контузии. Това е третата точка в чек-листа на съдията, или четвъртата по-точно след 2-3 точки, е дали защитникът е навлязал в цилиндъра и нападателът се приземява върху неговия крак. Т.е. контактът е причинен от защитника, при което задължително трябва да бъде отсъдено нарушение на защитника. Тогава и завършва реално погледното стрелбата. Т.е. какво е важното да се разбере тук? Понякога ще е обратният ефект, т.е. самия нападател, който много набелязва в вечерното първенство, особено в NBL, се опитва по всякакъв начин да причини този контакт и да заблуди съдията, т.е. симулация да направи, че е бил фаулиран. Тяга дали ще бъде с протягане на крака напред, като казва, че това е fade away, нали, стрелби. Дали контакта вече защитникът си е скочил в неговия цилиндър и се приземява в неговия цилиндър, нападателът се приземява върху защитника. Това са неща, които вече трябва да преценят от дадения съдия. Нека да видим някой пример. Само дали? Да, вижда се. Ето, един е основното, което се забелязва. Имаме първо горе, едно, това имаме в пет в тялото, дали има, и се забелязва, че в третата част, което казахме при приземяването, защитника е навлязъл в цилиндъра на нападателя, при което трябва да бъде отсъдено нарушение на защитника. Това се е с десния крак от цилиндъра в него. Това е ясно нарушение, което трябва да бъде отсъдено. Ето, видяхме за какво говорим. Ето другия случай, когато стрелещия предизвиква контакт. So we'll stay at this end.
когато стрелящия предизвиква контакта, и тук съдията вече трябва да прецени отново тези дали точно едно дали има контакт с ръката или пък тялото и вече да приземи дали при приземяването съответно и нападателя е много. Тук мисля, че е неправилно отсъдено нарушението. Ясно се вижда, на повторението ще се види. Това е едно от основните неща, което сме го забелязали, че ги обучават състезателите, да не скачат директно към състезателя, а да скачат в страни от състезателя. И точно този прием използва синия състезател. При което, ето го тук, жълтия състезател протяга кръка, за да причини той контакта, съответно трябва да бъде отсъдено нарушение на жълтия състезател. Тук има и едно основно дали този контакт влияе на защитата. Тоест, дали по някакъв начин ограничава неговото свободно движение. Ние много пъти ще говорим през другите критерии, в които ще видите, че ние казваме на съдиите да не се спира играта, ако не влияе на ритъма на играта, на скоростта на състезателя, на баланса на състезателя и на неговата бързина. Ако един от тези четири показателя влияе, то трябва да бъде отсъдено нарушението или грешката. Но ако не влияе, просто играта пуска да върви. Понякога, нали, казвате, ма защо не пусти контакт? Ето още едно, още един пример, в който нарушението на стрелящия състезател също имате. При който вече явно се вижда, че ето това е което контакт, който влияе на нещо. И който мисля, че правилно отсъден този път. Да, правилно отсъден нарушението на белия седател, зачетена е тройката. Зачетена е тройката, след което, ето как се вижда много добре, контакта от номер 5 до синьо, в който ограничава движението на белия състезател и съответно нарушението трябва да бъде отсъдено с нещо. Е отсъд, е вече изстреляно, трите точки се зачитат и съответно се отсъжда нарушение, което не е попадение, разбира се, на стрелящия състезател. Затова говорим за ритъм, баланс и бързина, които трябва да бъдат прегледани по време на дадената ситуация. При другия критерий блокиране ръклитата. Едното от нещата, най-важното, което е, това е също един проблемен въпрос, дали нарушението на защитника или нападателя при атака или към коша. Основно това, което трябва да бъдат, това, което трябва да се гледа, е дали защитникът първо е заел правилна защитна позиция. Той е задължител. Не може, въпреки че може да отговаря на следващите два критерия, които ще ви кажа след малко, ако не е заел по никакъв начин защитникът правилна защитна позиция в момент преди стане контакта, то тогава се чука, че това е блокиран. Тоест, за да имаме връзка от състезателя, задължително трябва да отговаря на тези три. Първо да имаме правилна защитна позиция. Движението на защитника може да е само назад или настрани, в никакъв случай напред, да бъде в неговия цилиндър, разбира се, в който да не изкарва за контакт извън цилиндъра ръка, крак или таз. И контакта трябва да бъде в торса, не в рамото, не в таза отстрани, а в торса. Тоест, за да имаме нарушение в нападение, пак повтарям, трябва да имаме правилна защитна позиция. Движението, след като е взел правилна защитна позиция, може да се трани и назад. И контакта от нападателя трябва да е в торса. Това са задължителните условия, които се гледат съдиите. Ако някой от тях не е изпълнен, то съответно и не се отсъжда, а се отсъжда на нарушение на защитника. Нека да видим. Намали звука малко на клипа. Намали звука. На клипа. Да. Ще го пусна от начало.
имаме ето това. Виждате го, мисля, че е ясно примера. Въпреки, че имаме правилна позиция, имаме движение на страни, имаме обаче контакт с крака в долната част и лявата част на тялото, а не е в торса, което е достатъчно да бъде отсъдено блокиран. И още един пример. В този случай вече имаме правилна защитна позиция, на повторението ще се види много добре. Правилна защитна позиция, движение на стезателя в страни, на място, свън кръга, контакта в торса, трето и нарушение в нападение. Това са критериите при блокиране и връхлитане. За поставянето на слона е един от критериите, които много се бориме с него, свиденето, отсъждането на поставянето на слон, не защото не ги виждат съдиите, напротив, виждат ги много добре и са тренирани много добре да ги виждат, а защото се получават много често срещата, независимо, че бъдат отсъдени един, два, три, продължават да се поставят тези неправи. Не говоря за NBL, разбира се, защото там вече състезателите просто добре натренирани и вече при първо или второ отсъждане на неправилен заслон, веднага си вземат бележки и коригират своите заслони. Но при подрастващи и малко по-високи групи, за съжаление, все още ни е трудно да го направим. И оттам се получава, че съдията казва, не мога да свиря 10 пъти на един и същи човек, защото ще го изкарам само с неправилни заслони. Така че, когато поставяме заслон, тук важат същите принципи, които са и при блокиране върхлитане, които важат и при актив шутинг, т.е. на цивина. Винаги състезателът трябва да се поведе, да не изкарва ръка, крака, ръце, таз или нещо извън да си. Същото важи, разбира се, и за нападател, и за защитника. Т.е. когато заслонът се поставя, той трябва да е статичен, да бъде в своя цилиндър, когато се осъществява този контакт. И двата му крака трябва да се входа, да осъществява този контакт. Това е за правилно. Когато противника е статичен, заслонът е в зрителното поле, не се прилагат никакви критерии за време и за дистанция. Но внимавайте, когато заслонът е извън зрителното поле на защитника, тогава се прилага критерия за дистанция. И съответно имаме и когато е в движение, тогава трябва да имаме и време и дистанция. Тоест ние даваме достатъчно време на защитника да забележи, че ще му бъде направен заслон и съответно да заслона да бъде направен на достатъчно, а не в последния момент да бъде, там въпреки, че ще се получи статистика, не в последния момент да се появим пред защитника и да поставим заслон. Така че това са едни от критериите, когато е без топка, на заслона на противник без топка. Един от примерите, които ето го как е в движение, въпреки двата крака, движи се в момента, ставането на заслона и съответно е правилно отсъдено нарушено нападение. Отново се вижда и на повторението, как избутва пътно с тазър. Още един пример, при който важат време и дистанция, се прилагат време и дистанция. Ето в този момент, въпреки че слонът е статичен, но не прилагат времето и дистанцията към защитника и съответно отсъдват неправилен заслон. Само да видим. В последния момент просто получава контакт.
на който трябва да бъде приложен време и дистанция. Не спортсменското нарушение, следващото критерий, който набързичко ще го премина, защото за него говорим много, но има няколко изменения от преди две години, т.е. става вече втора година, които в някаква степен сте запознати, че рядко се получават, но се получават. В този сезон имахме три срещи, в които даже беше финална, в които се получи такава ситуация. Трябва да ги знаете. Не премина набързо през четирите критерия за неспортсменско нарушение. Ние ги наричаме за кратко C1, C2, C3, C4. C5, което беше преди в последните 2 минути при изнасянето на топката, вече го няма и съответно е така нареченото throw-in foul, нарушението и гарване на топката от игра в последните 2 минути на четвъртата част или всяко продължение. За него допълнително ще говорим. Първият критерий е, накратко разбира се, обяснено, в правилото има по-дълги дефиниции, но аз тук да съм изкарал само сентенцията, да остане и да знае. Целият, когато няма легитимен опит да играе за топка, т.е. задържа противника за панелка, отзад, през кръста, това е на определен цел, трябва да бъде отсъдено. C2, когато е прекомерно, и се получава доста голямо нарушение. Обикновено се получава под коша, когато е дадения защитник, при слизането надолу, контакт, който е нормален, след това филва по такъв начин, че да не може стрелящ създател да атакува коша. C3 е ненужен контакт, той е един от най-отспорните за неспортсменството, но който спира транзицията, прогреса преди да е започнала стрелбата. Той важи преди да е започнала стрелбата. От момента, в който е започнала стрелбата, вече не се прилага C3, а може да бъде приложен само C1 или C2, т.е. за нелегитимен опит или за прекомерен твърд контакт. Това също е добре да се знае, дали това съм го изложил в презентацията. Т.е. ненужен контакт. Имаме транзиция, открадване на топката. Състезателът просто така наречено дълго време тактическо нарушение. Това е създадено това C3, но да влезе в баскетбол, за да може да се премахне това тактическо нарушение, когато е ненужен контакт и да се опитва. Т.е. не играе за топката по никакъв начин, а се опитва по всякакъв начин да спре транзицията. Това е което трябва да прецени съдията да го отсъди като неспортсменско нарушение. И този вид неспортсменско нарушение, за съжаление, наблюдавахме при съдиите една тенденция, която всеки контакт, който е при транзиция, се отсъжда си като неспортсменско нарушение. Работиме точно върху този елемент, в който трябва ще научим да отсяват кога състезателя играе за топката и е в правилна защитна позиция и не се опитва да спре транзицията, а просто се опитва да вземе топката и не се отсъжда неспортсменство и кога е именно този ненужен контакт. Така че това е един от въпросите, които ще бъдат наблегнати при съдиите. А при C4, C4 е много лесен критерий, в който когато има открадване на топката и съответно вече новия нападател, по-точно, защото още нямаме владение на отборно владение, между него състезател, който е с топката, няма друг противник. Между топката, състезател и коша няма друг противник. Той е написан. Тоест, и ако се получи такъв контакт отстрани или отзад, т.е. отново нямаме игра за топката, отпред да е защитник, който да играе за топката, а е задължително C4 не спортсменски. Лесен е, откъсваш се състезател, само става срещу коша, на контакт отстрани или отзад от другия състезател на неспортсменско нарушение. Това са четирите критерия. Аз ще премина набързо с по един клип от тях, за да се знае. Ето го C1. Както го казахме, нелегитимен опит. Отдолу от задържане, за шортите, за гащите. Няма да е легитимен игра за топката,
ясен критерий и съответно съдията казва веднага C1. При другия критерий имаме същия начин атака на куша от белия състезател. Ето това, което ви казах. Излъгане да скочи по-рано, въпреки че пада и пак ще има нарушение, но той по всякакъв начин се опитва да предотврати и имаме прекомерен твърд контакт, който в някои случаи може да отиде към дисквалификация, ако причинява отчаване на целостта на противника. C3 е при транзицията, който не нужен контакт, най-вече при открадване, при смяна на владението на топката, жълто владе, по никакъв начин не играе за топката, съответно отстрани, за 10 минутки, отстрани при контакта, по всякакъв начин преминал през кръста, спиране на транзицията, съответно имаме и C3 и съответният C4, който го казахме, е когато имаме смяна на владението на топката, състезателът остава сам към коша, ето зеления състезател, контакта отстрани срещу коша, C4, ясен пример, който не е нужен. За това, което ви казах за C5, което вече го няма като неспортсменско нарушение, последните 2 минути, когато се вкарва топката в игра, четвъртата част или всяко продължение, защитникът извършва нарушение преди топката да е напуснала ръцете на състезателя, който вкарва топката в игра. Тук, ако си спомнете, по-миналата година, беше неспортсменско нарушение. Топката още не е напуснала ръката на състезателя, който ще е вкарва в игра, нарушение от защитник, съответно е неспортсменско нарушение. Сега вече не е неспортсменско нарушение, а е throw-in foul, така наречения нарушение при вкарване на топката в игра, и той се продължава като един наказателен удар от състезателя, който е фаулиран, и се подновява от най-близкото място, играта се подновява от най-близкото място, където е извършило нарушението, не където е била топката за вкарване в игра. Но много е важно тук да се забележи, да се направи забележката, че всички други неспортсменски нарушения, най-вече C1 и C2, които могат да станат нелегитимен и твърд контакт, остават в сила. Тоест, ако защитника причини прекомерен твърд контакт, също може да му бъде осъдено неспортсменско нарушение, а да не е throw-in. Часовника на 24 секунди е ясно, ако е в задно поле това нарушение, те са 24 секунди. Ако е в предно поле, оставащо време на часовника за 24 секунди, но не по-малко от 14, т.е. ако са по-малко, се връща часовника на 14 секунди. Ето го и примера. Топката се подава от съдията и вече на разположение на състезателя, който ще вкара топката в игра. Получава се този контакт, отсъдене, топката е все още в ръцете. Състезателът не знае за изменението, явно иска не спортсменско. Обясняват се, разбира се, дава се на път свята и съответно се отсъжда вкарване на топката в игра. От един наказателен удар първо се изпълнява и след това се вкарва топката в игра от мястото, където се е получил контакт. Крачките. Много набързичко ще премина при тях. Не напразно е включена този критерий в тази лекция, а именно защото много упреци вече получаваме от треньорите, че вече почти не се свирят крачки. Ами те не се свирят почти крачки, особено в динамика, когато се получава топката в динамика или пък при завършване на стрелбата.
защото там вече имаме тази така наречена нулева крачка и създател има право една, две, но това е една дълга лекция. Но, особено при започване на дрибъл, крачките, и особено нисък пост, когато са крачките, трябва да бъдат отсъждани, защото те са при статика. И по време на агресивна защита имаме доста случаи, в които агресивната защита понякога път се служи с избутване на състезателя с топка, който е и който вече е спрял дрибъла, и съдиите в някои случаи отсъщат повече крачки, отколкото нарушението и неправилната защита на тази агресивната защита, която се получава, така наречените капани най-вече. Така че това са неща, които ще се работят. Но пак обръщаме внимание на 0-1-2. Ето го веднага клипа ще го пусна, за да не губиме време. В реално време изглежда сякаш ще са крачки, сякаш ще прави три крачки състезател. Ето и отстрани се виждат махане на ръце, но което е важно, ето е това е в момента на овладяването на топката, малко назад ще дам, в момента на овладяването на топката това е така наречената нула стъпка, нулевата стъпка, от която се ориентирам. След което вече имаме първа стъпка и втора стъпка, което реално погледнато е практическото приложение на правилото, което беше въведено преди 2-3 години, изменението с тази нулева стъпка и по някакъв начин се объркат. Това е причината да изглежда, че крачки не се свират. За съжаление има и обратните случаи, в които крачките биват обсъждани, а не трябва. Но това е, разбира се, неща, които няма как да не се получават. Ето ги вече пък в другия случай, в който имаме 0, 1, 2, т.е. много важно нещо е да се отбележи, че когато завършва или подава, той може да направи 0, 1, 2, а когато дриблира, може да направи само 0, 1 и трябва да напусне топката ръката преди вече така наречения пилотираш крак да се отдели. Така че в този случай е правилно действие и неправилно отсъдени крачки. Знаеме, че вече вие доста тренирате по това правило и се опитваме да научиме съдиите наистина, както виждате на високи нива също се получават тези грешки, защото не се наблюдават краката, а се гледа по интуиция. Но правим опити именно в тази насока, да може да учиме съдиите да могат да гледат краката на състезателите. Нещо, което трябва да изкореним от терена, разбирате симулацията. А признаците, които аз съм съобеден, че вие ги знаете много добре, това са признаците, които и съдиите ги тренираме и ред други признаци съответно, но най-основните, които са на слайда. Състезателът търси контакт, който да симулира. Първото, което той винаги се опитва да има някакъв контакт, така че това нещо трябва да се види. Главата отива нагоре или назад, така наречения head fake, който е много модерен при особено гардовете го използват. При всеки контакт правят това head fake, т.е. да заблудят, че има някакъв контакт и който му оказва влияние. А въпреки че контактът не е в областта на главата, да точно така. Краката отиват при падането, отиват нагоре и ръцете са готови да поемат удара, т.е. снимката, която е показана. И мястото, което отскача, и мястото, на което се подминава, са много близо едно от друго, което е нетипично за ако има някакъв контакт, който да причини падането на състезателя. Така че това са неща, които се тренират и се знаят. Вие също ги знаете много добре. Важно е да се отбележи, че при симулацията обикновено, малко действие съгласно правилника е да има първо предупреждение, всеки един от отборите може да получи по едно предупреждение, а всяко следващо повторение, независимо колко пъти, е техническо нарушение. Тоест, следващото повторение на симулацията е задължително техническо нарушение. Следващото същия отбор още веднъж ако направи симулация, отново техническо нарушение. Не се прави второ предупреждение. Ако имаме обаче симулация, в която нямаме даже и контакт
състезателя по такъв начин симулира, може да бъде отсъдено и директно технически. Това също го имайте в предвид. Не казвайте, ама защо не ме предупреди, ами директно ми отсъди техническо, защото е много ясно тази симулация, която е без контакт. Ето го контакта, как го издирва, как го търси, краката са почти на същото място падат, ръцете са назаде, главата, въобще той е подготвен да падне състезател и съответно симулацията е повече от красноречива и ясна. Разбира се, това беше първото предупреждение. Имайте предвид, че когато съдията предупреди по време на срещата дадения състезател, и ако в следващата ситуация, тъй като той ще дойде да предупреди официално треньора на отбора след приспряна топка, но ако играта още не е спряна, той е направил предупреждението на симулацията с ръката, както го виждате сега. Преминат една-две атаки, същия състезател и друг състезател в жълто направи симулация, то това е техническо. Две неща важни останаха, които за симулацията нали си чул накрая? За симулацията има ли нужда повече? Не. Чуваш ми, Ивайло? Чуваме се, да. Добре. За симулацията това беше същественото. В една и съща игрова ситуация, т.е. когато официалното предупреждение на съдията е с ръката, е официално предупреждение към треньора и към всички състезатели, които са отдадени от отбор. В същата игрова ситуация може да получи втора симулация, при която вече се отсъжда физическо нарушение. С това, с симулацията ще го приключа. Именно за да не се вземат решения от съдиите, понякога път, особено през тази година, ние получихме упреците, ма защо толкова късно го свили съдия? Това, което ги обучаваме и това, което се изисква от тях, е да се види цялата ситуация, да не се взема прибързано решение още в момента на контакта. Въпреки че да, може би на вас да се иска да вземе това решение, но, както казах, ние ги караме да видим дали контакта, който се получава, оказва влияние на ритъма, на скоростта, на бързината и на баланса на състезателя. По тази причина, всяка една от ситуациите, караме съдиите да започнат, тъй като всяка една ситуация се организира от дадения съдия и той трябва да я види от неговото начало, развитието на ситуацията, когато завърши ситуацията и тогава да вземе своето решение дали да бъде ноу-кол и да бъде отсъдено грешка или нарушение. Ето това е горе-долу начина, по който трябва да изглежда така наречения patient whistle. Patient whistle. В който започва, завършва, вижда се, че оказва влияние този контакт и бива отсъден. Особено по време на стрелба. Но той важи за всички. Когато контактът е, ето сега ще го разделим, започва ситуацията, развива се ситуацията, завършва ситуацията. Имаме контакт по лявата. Не е... Трябва да пуснеш клипа. Стартирай клипа. Моля? Клипа не се стартирал. Стартирай клипа. Да, разбрах. Да. Оптимайз. Я ще бъде с начало. Тега се вижда. Тоест, когато ние държиме да се види цялата ситуация, дали оказва влияние. Тук много ясно се вижда по време на стрелба, кога се обсъжда така наречения patient мисъл. Завършва действието, вижда се, че оказва влияние. Ето го развитието на ситуацията. Завършващото действие, при което състезателно остава сам срещу коша с дясна ръка, по-нормално е да не му бъде оказано влияние, но се вижда, че този контакт при завъртането долу по вертикалността оказва влияние, съответно бива отсъден, след като се види това нещо. Заради това се получава и това забавяне от страна на съдиите, когато говорим за така наречения patient whistle. Ако съдията, който пропусне това нарушение, то е явно, че оказва влияние. И ние сме казали, че има, затова има и трима съдии, особено в NBL,
от този, който има отворен ъгъл, също може да го свири така наречена още по-забавен или кадън смисъл, свирка, която, с която да бъде отсъдено нарушението. Защото вас не ви интересува кой съдя ще го отсъди, вас ви интересува да бъде отсъдено нарушението. Поред тази причина е направена и тази процедура. През цялото време, начало на отвитието и край на самото действие, да имаме леко забавен, по-точно то забавенто се получава единствено в поемането на въздуха, това е техника, която ги учиме, и съответно, ако бъде пропуснато явно нарушение, да имаме и от другата страна, другия съдия или също да може да не го отсети. Това, което най-вече искам да наблегна и това, което ни упрекват, въпреки че аз считам, че не е точно така, че едва ли не ние се опитваме по всякакъв начин да нямаме връзка между с треньорите и с състезателите или с отбор. Разбира се, не говорим за неформални отношения, извън терена и т.п. говорим на терена. Това, което искаме да отсъдиите, е те да бъдат готови да комуникират. Да комуникират и с треньора, и с състезател. Но комуникацията не означава да се говори през цялото време. Комуникацията, която изискаме от тях, е при зададен въпрос от треньора, да му бъде отговорено във времето, когато може да бъде зададен този въпрос. Не през цялото време, а вие би трябвало много добре да знаете кога може да задавате тези въпроси. Имайте предвид, че комуникацията на съдиите с отбора е единствено с старши треньор. Единствено. Единствено той има право да комуникира с съдията по време на среща. Треньорът също така е отговорен за поведението на цялата скамейка и трябва да се работи в зоната на отборната скамейка. Ние, разбира се, имаме различни определени, особено за ситуация, но начина, който ние сигурно се уважаваме, а повярвайте ми, няма съдия, който да не уважава даден треньор, също и състезатели, разбира се, и отбор. Ние цениме вашето усилие и държиме на тази комуникация наистина да бъде правилна. Но и от другата страна, също, същия начин трябва да бъде независимо възрастта, дали е млад съдия, още повече, когато е млад, трябва да се учи, или пък дали е опитен съдия, с който си е. Да, има някой път, когато се получават неправилни комуникации, знаем за тях, вземаме веднага действие. И за да може да поддържаме този добър имидж на състезанието, което ние ще се стараем да ръководим срещите, разбира се, по най-добрия начин, ние ще направим една голяма стъпка този сезон. В момента с Съдийската комисия и Българската федерация баскетбол обсъждаме отделен модул, в който да ви дадем право вие да можете да слагате 24 часа обаче след матча. Умишлено 24 часа, да не бъдете емоционални, да бъдете изгледали матча. 24 часа след завършването на срещата, на всяка среща, разбира се, която има линк, да можете да давате ситуации, които или аз ще отговарям на тях, или оценителът, който е назначен на срещата, и съответно или пък видеонаблюдател, който е назначен на дадената среща. Така че обратно тази връзка, която ние държиме, да я правиме реална и която за нас ще ни даде допълнително информация от вас, кой съдия наистина, в кой критерии, защото вие по някакъв път давате неща, които са много ценни за нас, ние по някакъв път не ги виждаме. И за нас ще бъде много ценно да наистина да дадете тази връзка и да, не казвам да оцените с някаква оценка, но да заявите какво според вас би могло да се подобри в дадения съдия, в дадения отбор, като отбор говоря двама или трима съдии, които са, и какво би трябвало и самата съдийска комисия да вземе отношение и връзка. Така че, наистина, ние се стремиме по всякакъв начин връзката съдийска комисия, треньорска комисия, съдия, треньор, състезател, отбор, да бъде здрава, за да можем наистина да издигнем нашия спорт на съвсем други. Това, което бих искал благодаря на треньорите, особено на подрастващите, ние изгледахме всичките
турнири на подрастващи заедно с Ивайло, разбира се, и с цялата съдийска комисия. Всички участвахме под една или друга форма в обучението на съди. Искам наистина да благодаря за огромното уважение и огромното разбиране от треньорите, които проявиха по време на финалните турнири и видяхме наистина по съвсем различен начин поведението и на съди, и на треньори един към друг. Което определено допринесе, да не електризира и публика, да не скачат гневни родители, за да може и самия край на състезанията, всичките финални срещи бяха наистина много хубави, много спорвани и победи този, който трябваше. Аз ви благодаря за тази среща. Това ще продължи, разбира се, ще продължат тези срещи през годината. Ние ще правим много повече семинари съдийски, които са отворени за всички треньори. Винаги нашите семинари са отворени за всеки треньор, който желая да ги посещава. Те ще бъдат обявявани на сайта, във вашите профили, също в федерацията, които са, ще ги имате, също може да ги виждате и заповядайте и по всяко време може да изпращате. Пак казвам, ако имате официални оплаквания спрямо даден съдия или спрямо на дадена среща, има си правилно, по който трябва. Но ние сме направили допълнителна опция, в която наистина може да бъдат разгледани. Най-вече тук желаеме да разгледаме ситуацията от тази гледна точка, в която наистина ги виждаме. Повечето случаи най-вероятно ще бъдете прави в дадена ситуация. Но има ситуации, в които наистина и съдиите са прави. И защо? Поне това, което ми се изпраща на мен, се вижда, че горе-долу са 50 на 50 и някои неща не се знаят. Благодаря ви, няма да ви отнемам повече от времето. Надявам се, че ме чувахте и виждахте клиповете. Ако не сте, ще има допълнителна възможност за комуникация.